В устата има и аз съм пикпуки с мен са Ники Геймс и Спринта. Здрасти. Започваме. Не знам какво започваме всъщност. Нищо не ще е избрал. И така нататък. Така сме само от скъсна. Колосна късмета на кътсо. Спаркълс ще са къс нас. Спаркълс. И ще направи един гивауей. Давай, пускай. Пуцим. Удри куме, колко сме 6 човека. Хора, молете се да върви добре с фрабзи, че някакто, защото това на кой беше удара, след малко ще фърля компютъра, ще го изкарам на фрабзи, ще го върви 120-130 FPS, тъй честно това. Какво да залагам? Май залагам 100 долара толкова. Аз съм в отбор с спринта. А сега какво да правим всъщност тук? LTS ли е това? Това е LTS, да. Добре. За първи път го играя. И аз за първи път това го играм. Охо, падат отгоре ка... Абе, аз съм играл подобни. Витра, настреляте ли? Давай. А, ти знаеш, има и два съм го играл. Чакай. Играл ли си го? Откъде чесам да сета, откъде ме пускай? Да, точно така. Играл съм го, да. Да бе, е, оттам ги пускай, точно оттам. А, Виз Шадъл, май го бях ти играл ли? Да, и със знака. Аха. Ай, някой цяло. Чакай, какво стана? Спаркълс умря. Чакай сега. Спаркълс? О, чак, от тук е мале, аз съмятам на... Ех, хе, ще западя върху мене. Я, он има, мале, пикапа върху мене, спаза ми кратката, черния дроп не става на светляш, не дейте. Ама умре ли? Светляш. Не, жив съм, аз съм безсмъртен, аз съм тук. Ах, Тоспак почва да ходи вътре в колата. О, не, там, не. Ай, какво направихте, бе? Това е, как го... Закопаднахте и двамата, бе. Браво, много си добре. Значи за гранати цел тук мисля, че беше да отидеш до танка и да разривиш. Да. И да ги изнасилиш после там. Да. Айде. Бум. Какво става по 1100 дат? Той кратко, сигурно, накрая ще даде 10 хиляди или няма да даде. Колко рунда си го направил това? Со, няма да е много. Това де. Кво? На мен не ми пука вече за пари. Колко рунда си го направил? А, колко рунда ли дядам? Да. Съм бутал, значи може са три по принцип подразбиран дядам. Чулата ми са 8000 долара. Или 2 или 3 са. О, сега ни изстрелям. Тръгвам! Да. Чакай, нямавай. Иде и хуй, пик. Чакай, ви къде сте, ай тук. Пик. Оооо! Пик. Що стана? Да. Някой от вас ще умре. Не. Е, сега как ще минем? Не, изчакваме го, май, не знам. Отдолу ли сте? Не. Не може да... Ааа, ето ги мангарите там. Ото чакай, те са откави карилки, чакай. Аха, вижте, хеви чакат, а? Чакай, изчакваме да може да минем, иначе не знам. Абе, много тъпо са го направили читато контролите, направо много са фара. Не, супер са яки, че е. Добре, сега, какво правим сега от тука? Минават напред, скачат както ние бяхме, ви къде сте, леле? Не, чакай, трябва да... Не, Как се скочи, бе? Никаква идея просто, не знам. Не, вижте, къде сте, аз тига не мога да видя от тия. О, тигре. Аре, опа, съм. Оле. Охо. Охо. О, фак. Оле. Някой има целна. Падна ли някой? Не, никой не е. Паднах! Къде отиде? О, ма ти няма да умреш. Супер си, браво. Няма да умреш, изобщо. Паднах. Аз съм звъпнал такия раунд. Ото, какво стана? Как се превърта някакъв пал с глата надолу пицпуц? Аре, бе, майна, гледай, виж. Ай, какво стана? Нещо. О, той мина. Аз забрах капанти да активирам. Сега какво правиш? Сега тук какво правихме? Трябва да оцел! Да, трябваше да паднеш на тея, бе. Да. Трябваше да изчакам, бе. А, взеха. Ото съм фърли с главата надолу, леле, баска му ръка. Трябваше да паднеш, Да, аз съм го играл, обаче. Но оцелиха, не може да го оцела. Аз чак на края го разбрах, какво трябва да се правим. Ай, тръгвай, някакъв слушалки има тук. Някакъв слушалки. Ай, делате. Яре, той да... Ото сега ще избухне тази кола, ле, бе. Тя ще избухне, май ще да падна пак. Тя ще избухне... Оле, някой гори. Ма тя ще избухне колата. What the f... Ей сега. Да ма стреля ти през стената, бе. Ай да гърмиш капанта коля, бе. Добре, аз оцелих спаркал са. Те ли, бе? Да. Тази кола няма да гърми, мама и... Мама и... Ай, стига, бе. Аз на мой снайпер... Е, сгасна ли, бе? Мога да мина, а? И аз се пробвам да мина и как да мина покрай тази кола. А, качвам се връсния. Оп! Бас, как се прифърля през сеното? Аз тук CSGO умеря ся. Аз гледам да ми такова. Мале, сега ако умрем... Ех, ебати... Ох! Ах! Как ще паднеш ти, бе? Как, бе? Падна ли? Абе, че малко е то, къде...
Той пич къде е, бе? Той пич къде е, да? Аз така, че ми се разфасувах направо. What the fuck? Ти взехме рунда, бе. Да, взехме рунда. Аз му че го вземи, той са фаля на картоф, на чувал са фаля. Ще кажеш, баси. Рамата е толкова широка, той пак пада, аз качам на дърво. Interesting. Значи е по-интересно да бягаш. Да, по-яко е да бягаш. Е, сега почваме. Е, сега, е, сега. Як кеф ли топическата? Слиш моята каква не? Да, бе, много ти много. О, виждам, бе. Някакъв педерас май на аз. Тука постоянно този си го правя като някакъв педерас. Е, не. Пак ли ме оставихте сега двамата? Да, само мен. Знаеш как то спадна, бе? Видях, видях и двамата как паднах. О, тя спа колите, къде попадат, бе, аз? Фу, остава тука, бе, къде си тия падаш? Те не падат къде трябва, бе. Гледай, гледай, гледай. Ти къде си чакаш, бе? Няма, ти къде си назад, бе, леле. Няма начин да се западиш, бягай. А, о, запали се, бах ти. Няма начин. Човека факла, човека факла, колко кръв ти остава? Човека факла. О, виждам това. Молеца, молеца! Браво, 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 браво. Е, спаркли са майна е добър, той е от сеста. Да, да. И сега какво става? Още един... Не трябваше да измирате така, бе. Не трябваше така да се измирате, бе. Всеки, който бяга там горе, всеки губи. Пък си обратното печелим. Не, бе, не е така, бе. Не е така принципно. Как събориха ми колата в размене, гледай, бе. Гръбнака ми щупиха. Значи си някъде тук, окей. Станах без гръбнака, станах бактерия. Силено чехал, че огледа. Бах ти бактерията ли? Оооо, ке чотнах та! Какъв си ти, бе? Оооо, бе, CSGO мене, бе. Ти ма следиш и ма скопна, а? Оооо, как ще да забия хейчота на Спаркъл. Снята, ето и трябва да го видя, леле. Оооо, не, не, направо. Как се може да си точен, ти какво си пил, бе? Нищо не съм пил, аз сега не мога толкова да го отцела, бачи. Редбол не си пил, ама... Редбол? Е, сяш на... Да, не знаеш, редво дава крила. Знам колко на колко рунда сме. Ни, не, ни... Аре, аре, бе, също! Това е много бавно стреля това. Значи, ние изяхме два и ви изяхте два, нещо такова ще, а? Чек, чек, чек. Този Далю как почна да пищи, бе, му. Аре, бе, това е много бав... Какво направихте ви тука, бе? Аз го бях от... Да. Айде. Повтарк. Матч, а, не, рунд. Е, ние сме стана последния човек, май. А? Да, още един остава. Чурко е лошо, бе. Лош чата, не? Да. Да. А какво беше там имаш един клип анимацията на кой? Не вика, голям фен съм ти, човек! Голям фен! Някой беше влезнал? Тебе. Да, беше? Да, да, ма май с тебе игра, бе, Ники. Не, аз не съм го играл, не. А, сигурно с Драго, бе. Да, с знака беше, да, имаш един него клип, де те пише. Фен на Shadow проваля клипа, да. Е, бас ти пича. Ви сега няма да падне, къде, че... Чакай, не дей, не дей, не дей. О, виждам някой гори, след пламата се движи, той е зомбак. Хайде давай. Апа, ох. Абе, човек, той успя между другото да мине. Кой? Начин... Ай, скачай, скачай да ви... О, виждам някой през стената. Ох, как бъгаво скача, ама. А, точно са пред нас, човек, не дей. Чакай, мисли, мисли. Не сли баш, тъй, не сли баш. О, гледай го, слиза, слиза по столбата. О, къде заседна джипката? Ай, ай! О! Остана. Не можаха да ме оселят. Да. О, как се разплёках. Е, ня... Добре, добре. Винтават. Оня слиза. Оня слиза. Аре, аре! Е, не могат за малко да ме убият. О, а, пиц, пуц! Да, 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 леко ме оцели, леко ме оцели. А, къде в... Не, не! Кво направи, бе? О, е, о, е, снайпер, спринт, о, да, о, да, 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 знаеш къде да скача. От пиц, пуц, ето. О, само го бе, на тази игра. Аре бе, пичага! Аре бе! Идваш ли? Виж го е! О, кой е там, падна ли? Падна ли той? Ааа. Той ли, значи бим, я. Аре бе, плиз, де, аре да го оцелим веднъж, де, веднъж! Веднъж, гледай, аз чуп... О, не виж, направих! Направих шпагат! Той ли? Да! Е, ти си олимпийската шампионка, браво. Лузър. Ударих ли те? Ау, оцели го, оцели. А, те ли? Ей, виж, какво пише You Sniped Nick Games. Да, ама как може, бе? За кой толкова... Just about us, моя, не може да скочи нормално. На Minecraft, вика. Ресурс пак, с такова. Лъка да ми е снайпер, че. Знаеш кояк се вижда? Те ресурс пак са тъпи. Аре, стреля, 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 стреля!
Какво се запали, какво стана? Аре, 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 сега това ще гъмне. Yes. Това плюят в газа. Айде. Спокойно е хвъргачето това. Match winner. Как се губим, защото ви почнахте първи за такова. Да. Колко, 20 хиляди ти? Не, 10 хиляди. Айдъл. Ама какво, скулптура някаква си ми извая, бе ли? Така. И само молиш на нея. Аре, почнем някой, ще прави ли интро? Продължаваме. Така, хора продължаваме. Хора продължаваме с Sky Derby. Не можа да допочта. О, виж каква панорама на гледа. Да, между другото много хубаво. Ето ма и мен. Една звезда от всички. А ти именно, аз тук нищо не виждаме. Ама няма вас. Ти именно дават града, ти им две дават небето. Вие от кой сте? Аз съм от небето. Аз съм от небето, аз съм от небето. Как ме намеем и излизат, бе? А, ти излизат. Добре, още съм звездите. Отби така, ро. Оста се. Ето. С бухалки, оу. Асюр, ви трябва да скачат с колите горе или не знам? Какво? Оу, само розови коли. Не, виж как са тия супер яки някакви масла карс такия работ, значи трябва да се изпъскаме. И е много широко, това ми хареса. Да. А той с 30 човека, маля, какво ще... Сега няма да стане широко, спокойствие да има. А ви хареса ти, охо. Ема. Чакай, вие сте. Еми всички. И двамата сте от един отбор, ле? Да, май да. Пак ли, бе? А, не бе, ти си от моят отбор, бе. Те, ле? Айде, Ники! Ой, кой искаш? Ау, ау! Давай! Бе, е. Можа ли да паднеш, бе? Не. Пик пука, виж, бе, пик пука от лошите. Аз съм розов. Да, ти си розов, аз съм син. Дай пик. Това е лимузина. Сега ще ви бия с палката. Валя трабанта. Ще ви бия с палката. Обличам се и отивам. О, сега съм син. Абе, ви забелязали ли, че ти... Давай. Да, джебелязали. Не бе, забелязали ли, че... О май гъ. Е, това бе, разпрами вратата. Аз като пилт ще ви опърля от пред за това. А, пици пуци. Сега е много ефектна кола. Виж ка пици пуци. Какво? Това ми няма блъската. Малко. Тия розовите как контрастират, мале, много са напият получи. Сега не знам кой е. Абе, ние сме тест. Няма им имена на някои коли, на някои хора да заради. Не бе, човек. Би го е. Е, той се качва в размене, гледай го е. Ела тука. Ела. А, ние са задници да облъскаме. А, ще го черепа. А, пици пуци, ето, гледай се. Пик пук. Не. И двамата. Сега с кой път на... О, с спринта, е сега долу гледай какво ще направим. О, гледай какво става, той си иска да ме гаври. А, така, слизай. Чакай. О, не, той да... Абе, падни, стига ме гуми, бе. Много е гарен този, гледай какъв е звяр. Как се казва, той е злобар? Злобар, ела... Кой е този? Я си гледай че работа. Много тупа игра. Добре, бе, сега дай да им се даваме. Чудо си с коя кола да съм. Аз не знам коя е по-яка, старата или новата ли? Ох, абе намляха ме, бе. О, мале, не, оставите ме в ляво. Аз се качвам в нова, оле. Смърча, джуниор, смърча. Леде, добре, че ме оставиха да вляво в колата, защото... Мале, колко са много, не е прецедите с... Поставя, Ники. Прецедите с 10 на 10 човека. Какъв тош червен е извън колата? Бой по тебе, бой. И той на сло... Не, успя се измъкна. Браво, връщам се на ринга. Купалов напада Кличко от засада в красна и Тимо го сразява с quick poison shot. Еба си коментара. Напива като талпа и отива в тези. Да спри нов мост. Чай се, оп. Не. Айде. А, тоз показа среден пръс. Глей го. Крадеца показа. О, тоз ме изкара от колата. Как ми взе колата? Има изкара от колата, бе. Ела. Аз ли, бе? Да. Я бегал. О, някога преследва! Не, ще ме изблъска, защото съм в последната кола. Маля, трупа ми е. Аз съм... А, не. Виж какво става тук. Не. Оле. Ела. Абе, нямам какво. Стойте ме, бе. Стойте моето тяло да живее, бе. Стига, бе. А, тос от синия мое. Друг ли тос, бе? Синият. Аз просто не знам какво става тук. Добре, бе. Мангала 7 го преби. Не даде ръпа. Опа, аз можеш потъм. Маля, тая е много бавна кола, бах ти бричката, маля, таралясник от всякъде. Изчакай да си взема мощна кола. Ох, нема бушка и ти, бе. Падай, бе. Кой стана? Виж го. Аз трябва да се набутвам, тук не трябва. Аз спринта, бра, ма стой там да натъпутната.
Тя се ела. Се спукна тая кладка. Леле, бахте спирачки, геги. То е съпа, отсъпа, аз знам. Ние тук правим някакви такова. Създание между двамата. Можете да гърбине, а ние бякъп. Ехе, браво, чакво. А, пицко съм пълна, джи. Така, трябва да се измъкнем, трябва да. И водим битка. То на вас показва среден пръс. И измъквам се с челна стойка на монокини. Не! Аз успях да гътна един, от вашите, Аз гътнах един. Това са дроп, какво така? Оле. Ти сме правите, гледай. Три кули са врязват в твоята. Сега, аз стана с трима ваши ли, бе? Не, бе, ти и спринта останах ти, бе. Деле? Да. Значи ли, добре. Да, его. Ау, трябва много да внимавам. Чакай, камерата по... Май сме 3 в 3. Не знам. Или 3 в 3 сме сега? 3 в 2, 3 в 2. 3 в 2 сме, да. Добре, значи аз гънах един. Така спринта, що ни говоря? Не е го спринта. Сега ще го и спринта. Давай! Спут! Давай! Не! Ох! Падна! Паднах! Двамата ли паднах ти, бе? Паднах, бе. Паднах, бе. Бутнах, бе. Паднах с гъна. 20 няколко хиляди ли? Добре. Надяваме се клипчето ви е харесало. Ако е така, дайте лайк, ако сте гледате още много клипи, които може да се абонирате за нас. Аз бях Пикпок, това беше Ник Геймс. И... чао. Спринта, отиде, защото ви звука, тя интернет. Спринта някъде фръкна. Да затваряме. Чао на всички. Да, защото пи Red Bull, зато и фръкна. Чао. И това беше всичко от нас. И утре пак има всичко от вас. Чао. Да, чао.